Нашите легла са проектирани да облегчават. Те правят изправенето полезно и намалят риска от падане. Снабдено е с колелца за лесно преместване. На всяко колело има спирачка. Леглото има дървени предпазни прегради от двете страни. Така пациента е в безопасност и се елиминира риска от падане. Те се вдигат и пускат лесно, с натискане на бутон. Леглото е с помощна стойка за изправене, която се регулира. Леглото е електрическо. Контролира се посредством дистанционно управление. Горната част на тялото може да се вдига до 90 градуса, което прави храненето и пиенето на вода полезно. Краката също може да се повдигат, когато пациента е в легнало положение. Също така едновременно може да се повдига както горната част на тялото, така и краката. Височината на леглото може безопасно и ефективно да се регулира. Това може да направи обслужването на пациента полезно. Без болки в кръста за асистента. Вечер може да оставяте преградите вдигнати. Не е нужно да закупувате такова легло, защото са скъпи, а и може да го наемете под наем. За нас грижата за близките е изключително важна. Затова се стараем да ви предложим услуга с високо качество. Ние ще доставим легло до вашия дом и ще го монтираме. Намерете ни в Google Maps, като напишете «Болнични легла под наем Пловдив». Там може да видите отзиви от клиентите ни. Не се колебайте да се свържете с нас за повече информация.